أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Когато моите хора питат за мен, наистина, аз съм близо до тях. Давам отговор за молитвите, когато той се моли на мен. Трябва те да починяват на мен и да вярват в мен, да бъдат напътствани. С благословията на Бога ние преминаваме през Рамазана. Този месец, в който Бог слуша молитвите на хората, в този месец със своите благословия Бог каза, че той ще слуша молитвите и той ни дал особен извор на своите благословия, защото в този човек своите всичките дела прави заради радостта за Бога, докато неговото ядене и пиене е само заради заповеда на Бога и в особено време той върши. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Бог каза, че вратите на рая са отворени и вратите на ада са затворени в този месец. В този месец дявол също е затворен. Затова ние сме късметливи, че Бог ни дава такива възможности, чрез които ние може да приближаваме до нашия Бог. Тогава ние ще бъдем некъсметливи, когато че имайки това време и положение, ние няма да имаме благословие на този месец. Дали в света, през Рамазана, прелюбодействие, крадене и другите лошития са съвършени? Не, наистина те вършат такива неща. Ако дявол на всеки човек ще бъде затворен, тогава те как е възможно да вършат такива лошития? Това е съвет за вярващите, за онези хора, които искат да приближават до своя Бог, че Бог в Рамазана, за това, че вие Бог каза на моите заповеди и спирате за позволените неща, аз да ви давам блага вест,
че дявол, който беше отворен в другите месеци, че той ще нападне, имаше позволение от Бога, че ще нападне на човека отгоре, отдолу, надясно, ляво и човек да върви след него. Днес на него за онези хора той е затворен през Рамазана, е затворен. И онези хора са в моята защита, които заради мен постят и намаляват ядене и пиене и опитват да напредват в духовността си, както обещания Масия алейхи салам каза, че намалявайки храна, духовна храна увеличават или опитват да увеличават. И това е душата на постията и Рамазана. Бог затваря дявола за такива хора. И след това Бог каза, че награда за постията е аз съм. Това е много голяма благовест. И ние трябва да опитваме да имаме полза от това. И вратите на рая, които Бог е отворил за нас, в тях трябва да влизаме в всяка врата. Да не стане така, че ние така да имаме наказание на Бога, че нямам интерес, че вие имате глад или имате жажда. Ако вие сутрин ядохте, закусахте и вечерта отворихте постия и в през деня и нощта, и както очаквах да вършите добрини и не вършихте така, тогава този глад и жажда през деня не ядохте и не пихте, няма да има полза на вас. Нито Бог желае вие да имате такъв глад и жажда. Това обещание пророк саллаллаху алейхи ва саллям е дал на нас. Затова ние трябва да разбираме тази душа и чрез нея да прекарваме своя живот, който е целта за Рамазана. Този стих, който рецитирах, това показва задължението на Рамазана и за важността на постията разказват. И този стих е между в другите стихове и особено в този стих Бог казва, че той слуша молитвите или от какви хора той слуша молитвите. За тях Бог разказва за онези хора, които са Божиите хора, Ибаdur Рахман. Искат да станат Божии хора, Ибаdur Рахман. Искат да бъдат пазени от дявола. Искат да гледат, че Бог слуша техните молитви. Бог в началото каза, когато моите хора, о моя пророк, питат теб и питат, че къде е нашия Бог. И когато те, ставайки нетърпеливи, искат мен да имат връзка с Бога и да показват, че те искат връзка с Бога. Бог казва, кажи на тях, че не се притеснявайте. Аз съм близо до вас. Първо нещо, условие за своята близостта, каза, че станете моя човек. Ако човек ще стане слуга на Бога, тогава Бог каза, аз ще слушам неговите молитви. Неговият дявол ще бъде затворен. Когато дявол ще напада, аз ще идвам за помощта.
а не само един месец през година, който Рамазан, но винаги ще ви пазя от дявола на такъв човек с условие, ако той ще стане моя слуга. Ако постоянно той се подчинява моите заповеди, а не само през Рамазана да вършите добрини, но човешките права и Божиите права да изпълнявате, да подчинявате учението на Корана, да усилвате своята вяра. Бог каза: на моите всичките атрибути да имате съвършена вяра. Тогава гледате как вие ще гледате, вашите молитви ще бъдат прияти при мен. И на своя живот, който ще прекарва така, той ще има истинския път и ще бъде напътстван. Затова от нас онези са късметливи, които на този Рамазан ще правят, че винаги техните молитви да бъдат слушат, прияти при Бога, да станат истинските слуги на Бога, да изпълняват всичките заповеди на Бога, да усъвършенстват своята вяра. Ние сме късметливи, че ние на имама на епоха и слуга на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, истинския слуга, обещания Масия и Махди Мауд. Бог ни е дал възможността, че ние вярваме в него, който на нас показал пътищата, чрез които да приближаваме до своя Бог, и начини, чрез които нашите молитви ще бъдат слушати при Аллах. Обещания Масия алейхи ва саллям каза на едно място: Аллах, който е велик, тази врата за доброта за своето създание е отворил. То е само един, че молитвата. Когато един човек, плачейки, влиза в тази врата, тогава Бог разчиства неговото сърце. И така той дава сила на него, че той отдалечава много далече от слабостите и греховете си. И разказвайки за молитвите, какво положение трябва да имаме, какви са задължения, които са важни за молитва да бъде приета при Бога, да станем истинските слуги на Бога. Той каза: това е истината, че онзи човек, който не върши добрини, той не се моли. Той опитва на Бога. Затова преди да се молите, с да харчим всичките си усилия, това означава за тази молитва един сират ал-мустакима. Първо е задължително, че човек за своята вяра и да гледа своята вяра и дела, и своята вяра да гледа и така и да гледа своите дела, защото това е навик на Бога. Че той напътства чрез начините. Той дава начин, чрез който човек напътства към правия път. Онези хора, те трябва да мислят за това нещо, което казват, когато се молихме, защо има тези начини? Каква нужда има за другите начини? Ние се молихме, няма нужда да вършим добрини, няма нужда за другия опит или другите неща. Той каза, тези неразумни хора трябва да мислят, че молитвата също е един начин, скрит начин, който разказва, който раздава другите начини. Това е един скрит начин, чрез който имаме другите начини. Затова молитва да бъде приета, да станем слуга на Бога, това е важно.
че човек опитвайки да иска благословията на Бога от него и се молейки и се плачейки и да станем от слугите на Бога и да питва и да се моли, че о Бог, о моя Аллах, прави на мен от твоите хора, онези хора, които с вярата си, с делата си са особени хора на Бога. Преди да се молят тези хора, поправят делата си под радостта на Бога. И да стане от онези хора, които имат твърда вяра и много имат твърда вяра. Те имат пълно доверие, че има сила при Бога, че той от едно кал да прави злато, той има сила, че много лоши хора да станат Божиите хора, да ги показва своите пътища и след това те да вървят на тези пътища, които отиват към Бога. Тази тема Бог разказва в Корана, че да вървите на моя път, да правите онези, които правят джихад, на тях показвам своя път, както Бог каза. Че онези хора, които опитват да има среща с мен, аз наистина показвам моя път на тях. Този месец Рамазан особено е джихад за този път. Ние трябва да усилим с всичките си сили да правим джихад, че да станем от тези слуги на Бога, които са истинските хора на Бога. Да станем от тези хора, в тези хора, на които Бог е близо. Да станем от тези хора, техните молитви Бог слуша. Да станем от тези хора, които подчиняват заповедите на Бога и вървят по заповедите на Бога. Да станем от тези хора, които имат съвършена вера в атрибутите на Бога. Да станем от тези хора, които са истинските хора на Бога. Да станем от тези хора, че дявола им е затворен за винаги. Но, както Бог каза, затова преди това да правим джихад под радостта на Бога, да поправим положението си. Затова обещания Масия алейхиссалату вассалам на различните места и посветва на нас с различните начини. Той посветва на нас на едно място. Той каза, как може да стане, че онзи човек, който не върши добрини, че той да има такива благослови, както онзи човек, който с разума си и с всичките си усилия и с предаността си търси на Бога. И така и на друго място Бог така каза. И това е, че онзи хора, които питват на моя път, наистина аз ще показвам моя път на тях. С ясни думи каза, че ако някой не върши така, не усилва, че Бог да прави на него от тези хора, които с всичките си усилия и с атрибутите си иска да приближава до своя Бог. Да правят един джихад, хората питат, пишат в писмата,
че ние много се молихме, но нямаме успех в целта си. Онези, които така казват, те са грешни хора. Бог не се греши, на който човек от себе си мисли, че той много се молил, може би пари Бога, имаше много нужда. Повече имаше нужда да прави джихад и да се труди и да гледа как той се молил пред Бога. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, онзи човек с цялата си разум и всичките си усилия и с предаността си търси на Бога. Бог каза, наистина ние показваме своите пътища на Него. Затова ние трябва да разгледаме себе си, дали с разума си, с всичките си усилия, дали починихме заповедите на Бога, че фалистаджибу ли, че да починяват на моите думи, на заповедите на Бога, да опитват да изпълняваме съвършено. Дали се усилихме с цялата си сила, че да казваме да на всичките заповеди на Бога, с предаността на заповедите на Бога, дали починяваме? Ако не, тогава да не се плакваме пред Бога, че Бог не е приел нашите молитви. Затова молитви да бъдат прияти. Първо, променяйки своето положение, трябва да напредваме към Бога. Джихад много е важно. Как човек да прави джихад? Бог толкова е милосърден със своя човек, че когато той малко опитва, той благослови на него, наградава на него. Негото милосърдие, който е навсякъде, тогава улеснява джихад на човека. Улеснява на него. Зато пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, когато един човек, Бог каза, и идва към мен за една стъпка, с две стъпки отивам към него и напредвам към него. Когато той вървейки идва бързо към мен, аз тичайки отивам към него. Затова Бог толкова е милостив с нас. Но точката е тази, че условието е предаността. Не е така, че през Рамазана да претендираме, че ние се молим и ще починяваме заповедите на Бога, ще изпълняваме човешките права и ще изпълняваме Божиите права и през Рамазана така вършим. Но след Рамазана и на Бога и на Неговите заповеди да забравим. И светските неща надалеят на нас. Тогава не трябва да се плакваме на Бога, защото Бог каза, аз слушам молитвите на които викат на мен и през Рамазана аз много се молих на Бога. Но моите молитви не са прияти при Бога. Бог знае всичките неща. Винаги трябва да помним. Той знае, че човек и той обещал, че изпълнява своите обещания и не е изпълнил. И само той се обръща внимание през Рамазана. Тогава такива хора Бог както иска отнася към тях. Но това е така също. Понякога такива хора също техните молитви Бог слуша, че те да знаят, че Бог слуша молитвите и от Бога
И те трябва да навеждат винаги пред Бога. Затова не е жесток със своя слуга. Той е винаги на него. Взема на него пари в ръцете си с обеща, че човек, когато отива при Бога и когато починява на него, той толкова се радва от слугата си, както една майка, и се намира своето изгубено дете, както един пътник в пустинята. И когато неговата камила е изгубена и се връща към него обратно, той се радва. Тези примери пророк саллаллаху алейхи ва саллям, разказвайки на нас, каза, че Бог така се радва. Затова това ние сме, който не изпълняваме правата на Бога, както трябва, и се оплакваме също, че Бог не слуша нашите молитви. Затова ние трябва да гледаме себе си, трябва да правим този договор с Бога, че през този Рамазан, чрез този Рамазан ще имаме близостта на Бога. Ще опитваме с всичките си усилия да подчиняваме Неговите заповеди, каквото ще стане. Колкото дълго време ние трябва да опитваме, правим джихад, ще получаваме обичта и близостта на Бога и ще продължаваме този джихад в своя живот. И ще опитваме нашата вяра да стане по-силна и по-силна. Ако такава положение ще имаме, тогава ще гледаме, Бог ще слуша нашите молитви. И тези неща преди хората имаха и сега и те получават. И обещания Масия алейхи салату ва салам каза, този стих беше откровен преди 13 века. И няма съмнение, че на този стих по този време, който се усилил, това обещание ланадияннахум, той има част от това обещание на Бога. И сега той взема. И в бъдещето има част за него. Затова ние трябва да се опитваме, че от тези благословия на Бога да имаме част. И никога на своя джихад, който джихад има за радостта за Бога, който джихад е за подчиняване заповедите на Бога, който има джихад за изпълнение за 700 заповеди на Корана, да усъвършенстваме своята вяра за този джихад и да близостта за Бога да получаваме. Този джихад винаги да напредва и наша всяка стъпка да върви към развитието. И този Рамазан да стане една част от този джихад. Тази тема обещания Масия алейхи салату ва салам е разказал няколко думи или нещата ще ви разказвам повече. Тази тема е такава, която слушайки много пъти трябва да разбираме. Ако наистина тази тема ще стане част от нашия живот, тогава една революция ще има в света. Той каза, както нашия светския живот ние гледаме, че наше всяко дело има един резултат. И този резултат е работа на Бога. Така и за религията има същия закон, както каза в тези две примери, ясни думи. Че онези хора вършат тази работа, че с всичките си усилия те търсиха на Бога. Наистина моя работа ще бъде
те аз ще показвам моя път на тях. Онези хора, които далечаваха и не искаха да вървят на правия път, че моя дело ще бъде, че техните сърца ще бъдат твърди. Затова обещания Месия разказва тази тема с другия начин, че Бог каза, че ако искат да вървят на моя път, се опитвайки, ако имате моите благословия, тогава трябва да помните, трябва да спомнете, че има обратни неща. Ако няма да вървите на моя път, тогава вашите сърца ще бъдат твърди и няма да имат на правия път. Бог няма да приеме вашите молитви. В резултат на това, не вървейки по пътя на Бога, вие ще отивате при дявола. И онзи човек, който е до дявола, и неговия този живот, следващия живот, няма да има успех. Така в този стих, където има блага вест, също предупреждава. На друго място, обяснявайки обещания Месия каза, че на сърцето на човека има различните положения. Най-накрая Бог помага на добрите хора и дава сила за чистота и за обичта си. И след това и човек не харесва тези неща, които Бог не харесва. И харесва онези неща, които Бог харесва. Тогава този човек има такава сила, чрез която няма слабостта. Има такава сила, след което повече сила има. Има такава страх от Бога, който след това има грехове. И Бог така се радва от него, че където той не върши грехове. Но тази благодат е далеч. Първо човек от слабостите си не върви на правия път както трябва, но най-накрая, гледайки, че той идва при Бога и Бог привличава към себе си, както Бог каза, че на арабски език каза, че ние на тях ще правим Божиите хора и наистина ще напътстваме тях към правия път и ще дадем възможността да вършат добрини и да не вършат грехове. Както ви казах, обещания Масия алейхиссалату вассалам, валазина джахаду фина, с различните начини той посветва на нас и отвори вратите за знанията чрез това, както разказах. И разказвайки при човешка природа каза, той посветва, че човек постоянно не има едно положение. Винаги при него има, той върви горе-долу. Но онези, които са истински хора, когато има слабости, то има един урок това също. Той иска прошка от Бога. Се навежда пред Бога. И се срамувайки на своите слабости, пак прави джихад, търсейки на Бога. Тогава обичта на Бога има една сила. И неговата прошка показва своята сила. И той тичайки към своята слуга идва и дава силата за чистота и добрини. И когато човек с благословието на Бога има чистота и сила за добрините, тогава неговото всяко дело получава радостта на Бога. Всичките слабости изчезват от него. Той става богобоязлив човек и пази себе си от греховете. Така той получава радост на Бога
че след това той не върши отново тези грехове или слабости, чрез които Бог се ядосва. Бог, пророк, той алейхиссалату вассалам каза, трябва да помнете това положение да имате постоянно, трябва да се трудете, а не за само малко време, постоянно трябва да се трудете. Тогава тези молитви добрини и вашите молитви ще бъдат прияти. На друго място каза, че който се труди на нашия път, ние ще покажем на него своя път. Това е обещанието Бога. И също Бог казва, молитвата да се молите един сират ал-мустаким. Човек, гледайки тази молитва, в молитвата, в намаз, се плачейки, трябва така да се моли и да се надява, че той ще стане от тези хора, които имат развитие и светлина на Бога, а да не стане така, че от този свят да отива към Бога като сляп. Затова да имаме това място, където Бог на своя слуга напътства към своя път. Тази молитва е много важна. И рецитирайки главата Фатиха, много пъти трябва да рецитираме един сират ал-мустаким. В Кадиян някой каза едно събитие, някой Божий човек, какво положение той имаше, когато се молеше пред Бога. Някой разказва, че един последовател на обещания Месия алейхиссалату вассалам в джамията Мубарак в една страна се молеше, много плачеше пред Бога. И дълго време той стоеше пред в молитвата. Този човек каза, че аз иска да слушам, че той рецитираше, какво той рецитира. Че отново и отново той един сират ал-мустаким повтаряше и се молеше, се плачейки. Тази молитва е за човек да има правия път. Много трябва да се моли. След това обещание Месия алейхиссалату вассалам каза, това е истинското обещание на Бога, че онзи човек, който е истинското сърце и с добро намерение търси пътя на Бога, Бог ги показва своите пътища, както той каза. Че онези хора, които правят джихад, аз показвам своя път на тях. От нас това означава, че с предаността и с добро намерение, че имайки този цел да получава близостта на Бога. Те така се трудят, че да получават близостта на Бога, а не за светските неща. Само това с предаността те искат да приближават до Бога. Но ако някой подигравайки и опитвайки на Бога, той няма да има успех. Затова с този начин, ако вие с истинско сърце ще опитвате и се молите, тогава този Гафур Рахим. Но ако той не се обръща внимание към Бога, тогава Бог също не гледа на него. След това каза, колкото има бизнеси в света, най-първо човек трябва човек труди за своя бизнес. Първо човек опитва за съветските неща. Този пример в света, когато с ръце и крака той върши нещо, тогава има благословието на Бога в него бизнес. Така и по пътя на Бога. Онези хора само имат съвършено място, които се трудят. Затова каза, тогава трябва да се опитваме, че чрез муджахида ще имаме успехи. И когато в съветските неща ние свършено се трудим
и опитваме с всичките си усилия тогава да е за близостта на Бога и да неговите пътища. Защо не се опитваме с всичките си усилия? Защо мислим, че само ще отворим устата и Бог веднага ще приеме нашите молитви или ще получаваме от Бога? Тук има същото нещо, че онези хора, които казват, нашите молитви не са прияти, първо те трябва да гледат себе си, да не става така, да получава близостта на Бога и да не правят нищо и за светските неща и много да се трудят. Този начин всякъде ще има. Обитание Масия алейхиссалам на друго място, така разказвайки тази точка, че човек се нуждае да се труди да за близостта на Бога. Каза, че онези хора, които се питват, на истина те получават моя път. Както то зърно, който няма вода и положение, той става унищожен. Тогава вие също, ако няма да се молите, няма да се трудите, Бог помага на нас, тогава няма да имате благословението на Бога. И без помощта на Бога няма да имате промяна. Това е природа, закона от природа. Да имате близостта на Бога, много е важно това. Както едно хвърляйки зърно, земеделец не седи. Тока човек, само да казва, че аз вярвам, ще седи, няма да стане нищо. Трябва да се усилва. Трябва да пази себе си, своята вяра и дървета на своята вяра. След това каза, че онзи човек, който се обръща към Бога, Бог също се обръща към него. Но важно е това, че доколкото е възможно да се опитва от себе си, когато неговите усилия ще пристигнат до крайно място, той ще гледа светлината на Бога. В този стих Бог каза, това показва, както е възможно, ако той ще изпълнява, а да не стане така, че ако вода излиза от 20 фут и той само иска вода от 2 фут от земята, няма да излиза вода. И във всяка работа да има успех, трябва да се труди. И за този народ Бог обещал, че ако някой всичките усилия се молейки и се чистейки своята душа, тогава всичките обещания на Корана ще бъдат за него, които с силата си съвършено се молейки и пречистайки своята душа ще работи. Заповедите на Корана се бъдват за него, но който ще върши обратно, той няма да има успех. Защото Бог показва своя път, но вратите са много тесни. Само пристига онзи, който се труди. Хората в светските неща много се трудят и имат болка. И за този свет те претърпят болка и някои умират. Но за пътя на Бога те не могат да търпят болка за един трон, докато не показвате твърдостта си от човека и истина и търпение и лоялност няма от Бога. Също няма милостта. Как ще има милостта от Бога? Затова този отговор за онези хора, които казват същото, че ние много се молихме, но нашата молитва не е приета. Те с зор казват на Бога,
че ние идваме пари Бога, както ние ще желаем, и когато има нужда, тогава ще идваме. И наузбилла Бог е задължен, че каквото ние казваме, както искаме, така той да слуша нашата молитва. Но това нещо, че в съветския закон и отношенията гледат, както обещания Месия каза, че не става така. Тогава за Бога тази надежда, защо е такава надежда, че както ние искаме така да стане, без труда да имаме всичко. За тук каза, че да идвате с чистото сърце, тогава ще гледате как той обича на вас. След това каза, трябва да помним, че вяра без дела е така, както една градина без вода. Ако някаква градина има, дърво има без вода, ако не се налива вода, тогава това дърво ще изтъкне. И така е вярата. Валазина джахидуна фина, а не малки добрини да вършите. Големите добрини и усилия трябват. И като животно каза, Валюминуби, че онзи човек, който се молят на мен, трябва да вярват в мен. Вяра е така, да изпълняват човешките права и Божите права и така да правят своята вяра съвършена. И градина на вярата, Бог казва, ние да пазим тази градина. Ние гледаме в своите къщи, че имаме растения, ако няма да наливаме вода, да не ги пазим, те изсъхват. И как да пазим градина на вяра, да изоставим без да гледаме и с другия начин? Обетания Месия алейхиссалату вассалам каза това, че който иска да върви на моя път, Бог каза, че който се труди на моя път, ще има правия път за него. Че на този път с пророка да се трудим. След 1-2 часа да удалечаваме, тази не е работа за един муджахид. Трябва да сме готови да дадем живота си. Това е начин за един богобоязлив, да има твърда стъпка и когато правихме в своя бед, че нашата религия ще бъде над съветския живот, тогава да изпълняваме това обещание, се нуждаем, че религията какво иска от нас, че ние да винаги да гледаме и постоянно да имаме твърди стъпки в това. След това каза, че онзи човек, който имайки страх от Бога, имайки страх от Бога, търси пътя на Бога и се опитва и се моли пред Бога. Тогава Бог, както има този закон, валазина джахадуна фина, че онези хора, които питват, че ние показваме своя път на тях, вземайки неговата ръка, показва правия път и дава спокойствие на сърцето. Но ако сърцето не е чисто и езика не хвали на Бога и с вярата има идолите, и тази молитва не е приета, и това желание не е свършено желание, и няма да има награда за това. Затова винаги да гледаме себе си, че ние с това намерение дали търсим пътища на Бога, дали нашите сърца са чисти от идолите. И се обръщайки внимание към прошката, каза, че прошката
е един начин за близостта Бога. Бог каза, с всичките усилия по пътя на Бога ще вървете и ще пристигнете до целта си. Бог награждава на всичките. Каза, както в учението на Корана, този начин така показва. На една страна в Корана с милостта си, милосърдието си показва тези атрибути и показва, че той е милосърден. На друга страна казва, казвайки тези думи, казва, че ние трябва да се трудим. И така и последователи, както отнасяха, това е един пример за нас, много хубав пример за нас. Последователите, гледайки техния живот, мислете, дали те с обикновените молитви имаха това място? Не. Те за радостта на Бога жертваха своя живот, като агнета бяха колени пред Бога. Тогава те имаха това място. Ние гледахме такива хора. Каза, че ние гледаме такива хора. Те искат, че само с една дума да имат същото място. И до небето те трябва да пристигнат. Бог е милостив и милосърден. Но също онези, които са съвършени хора, има условия за тях, че те да усилват по неговия път. След това Бог ще увеличава тяхното място. Те ще гледат техните молитви и ще бъдат при Бога. И милостта на Бога и милосърдие на Бога те ще гледат, както последователите гледаха. И в обичта на Бога. И така бяха те, че нямаме други примери. Те дадоха своя живот по пътя на Бога. И в рая и радостта на Бога те имаха от Бога. След това каза, че тези хора, имайки връзка с Бога, имат нетърпение и се опитват техния труд ще бъде прият. Наистина Бог ще ги поправи. И който върви така, Бог напътства и напредва към него. Това е задължението на човека да мисли и да търси истинския път от Бога и да има жажда и да имаме начин за знанието. Това Бог награждава на него. Онзи човек, който не се обръща към Бога, Бог не награждава на него. Да се опитвате да поправите себе си, да се опитвате да се молите в молитвата. С садека, раздавайки на бедните, да станете от тези хора, както един болен отива при лекара, взема лекарства и има операция и за лек, той опитва с всичките начини. И така и за своите духовни болести трябва да се опитвате с всичките начини, а не само с думите, но с делата, както Бог казва, всичките дела, добри дела да вършите. Затова това е този начин, чрез който ние ще приближаваме до Бога. И така се обръщаме към Бога. Трябва на човека на този живот, колкото трябва да опитва да отдалечава от този светския живот. Този живот е за временно е светския живот. И се моли, когато той изпълнява добрините и се моли напред Бога с истинския начин, най-накрая Бог пази на него. И той излиза от грехния живот, защото молитвата не е обикновено нещо. Молитвата е също една смърт. Когато човек има такава смърт, тогава Бог
пази на него и неговото лошия живот и награждава на него с чист живот. Каза, много хора мислят, че молитвата е едно обикновено нещо. Трябва да помните, молитвата не е само, че с вдигайки думи ръцете да се молите и каквото има на устата да казвате. Чрез тази молитва няма полза. Тази молитва е само няколко думи от устата. Нито сърцето е с тази молитва, нито има вяра в силите на Бога. Молитвата е една смърт. Както по времето на смъртта човек има неспокойствие. Затова в молитвата трябва да имаме тази сила. Затова молитвата с нетърпеливайки, с труда не се молим, няма да има успех. През нощта трябва да се плачейки пред Бога да се молим и да представим пред Бога своите проблеми и молитва да пристигне там, като една смърт да стане. Тогава неговата молитва ще бъде приета пред Бога. Каза, трябва да помнете най-първо и важно е това, тази молитва, че човек да се моли да бъде пазен от греховете си. Тази е съвършена молитва от молитвите. Ако тази молитва е приета и човек е пазен от всичките слабости и греховете и в очите на Бога става чист, това другите молитви, които той има за своите нужди, за другите нужди, които човек има, той не се моли за тях. Автоматично те са прияти при Бога. С труда си най-важната молитва е, че той да стане чист от греховете. Тази велика молитва е човек да се моли, Бог да го пази от греховете. И в очите на Бога да стане богобоязлив човек и на правия път да стане. Тези съмнения, които сърцето на човека има, трябва тези да премахне. И ако те са премахнати, тогава другите неща няма да се труди за другите съмнения, защото помощта на Бога с него, другите хиляди и слабости се изчезват от него. Когато вътре има чистота, има истинската връзка с Бога, това Бог автоматично помага на него. И преди това, той да се моли за нуждите си, Бог самия изпълнява неговите нужди. Това е много скрито. Това е много скрито нещо. Тогава това ще бъде отворен за човека, когато човек пристига там. Преди това той не може да разбира това. Но това е едно много голямо усилие. Защото молитва се нуждае от голямо усилие. Човек, който не се моли и отдалечава от това, Бог също не гледа на него и отдалечава от него. И бързостта не помага тук. Бог с благословите си, когато иска, раздава. Човек, който се моли, той не трябва да полаква пред Бога и да не има съмнения. Но постоянно с търпение трябва да се моли пред Бога. Нека Бог ни даде възможността и ние да изпълняваме тези неща. И този Рамзан да прави на нас да имаме силна връзка с Бога. И така да станем да изпълняваме заповедите на Бога и да имаме съвършена вяра в Бога и да гледаме, че Бог слуша нашите молитви и това положение винаги да имаме в Рамазана и след Рамазана. Ние да станем особени слуги на Бога. Нека Бог да ни показва своите пътища, чрез които винаги да вършим добрини. И винаги той да гледа на нас с обеща да изпълняваме бета на имама на епоха. И получавайки тази награда на Бога, никога тази награда не изчезва от нас. Тази награда, че ние вярваме в имама на епоха и да ни пази от лошития на нашите грехове, приемайки нашите молитви и да наказва на нашите врагове и да пази на джамата и дава развитие на джамата. Затова в този Рамазан много да се молите,
Нека Бог да ни даде възможността за това. За положението на света да се молите. Нека Бог да пази на света от и да им даде разума те да гледат на своя Бог след молитвата, петичната молитва. На един сайт на MTA ще откривам, който MTA International прави един нов сайт, мобайл апликейшн, където 313 бадри последователи, моите петичните проповеди и там сложиха. Гледайки тези петични проповеди, ще четат профайлите на тези последователи. Ако някой се моли, той може да прави букмарк. Освен това, на всеки последовател има въпроси и отговори, кой взима. На вебсайта има различните неща с имена и как отнасят имената. И в бъдещето ще има нови знания, информация и видео. Вебсайта има www.313companions.org. Както ви казах, след молитвата ще има тази. Те откривам. Нека Бог да даде прави на това да има полза хората от този вебсайт. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.